Моя гостенка Елена Попадурова, заместник-председателка на Атлантическия клуб. Много теми, свързани с този разговор, го продължаваме по някакъв начин от миналия път, за това какво предстои на президентските избори в Съединените щати. Не знам, вие слушахте с голям интерес разговора, който водихме с руския журналист Андрей Захаров. Много се надява Путин Тръмп да бъде преизбран. Разбира се, и това не е новина. Това е било известно още от времето на самия мандат на президента Тръмп. Там се породи една такава взаимна симпатия, да не кажа по-силна дума, и тя продължава до ден днешен. Тръмп не пропуска възможност да напомни за своите специални отношения с президента Путин. Не само той ни обеща, че за 24 часа ще спре водата, войната в Украина. Водата другия спират. Войната в Украина, ако само би бил в овалния кабинет на Белия дом. Но вижте, всеки ден ни носи нови сюжети, нови събития. Вие направихте верен анонс с ситуацията по границата с Мексико и вероятно ще искате да кажем няколко думи за това. Извинявайте, но тези думи по отношение на срутването на кулите близнаци в Нью-Йорк, да, на Тръмп, какво беше това чудо? Вижте, имам много кратко изречение и то се показва, включително и с тези последни събития от вчера. Надявам се да стигнем до там. Тръмп не е непременно строител. Той е по-скоро разрушител. И виждате, че целта му е да разрушава установени норми, установени отношения, установени практики, защото смята, че така той ще се наложи и ще привлече внимание. Привлече не само внимание, че той ще сложи бранда си, така както го слага по хотелите, че по същия начин ще сложи бранда си в политиката. Защото понякога през превода се губят нещата. Не, че това е едва ли не заслужено събитие. Ужасяващо, да, това. Да. Така е. И за пореден път, дали неговата роля каква би била, ако той би бил в съответната позиция. Вие казахте миналия път, че той сега казва, аз ще бъда диктатор, ако се върна в Белия дом. Той това го обеща. Разбира се, с оговорката, че ще е за един ден, колкото да затвори границата с Мексико. И ето отново си говорим за Мексико. Проблемът е, че този проблем е, извинете тавтологията, но тази ситуация, тази криза на границата с Мексико, това е стар проблем, това не е ново. То се натрупва от доста време, поне от 3 години насам. И Байден влезе в своето място, в своята роля в овалния кабинет с заявката да омекоти имигрантския проблем. Като се зачете правото също така, особено на преследвани в родината си имигранти, да получат хуманно третиране в Съединените щати. Сега това, разбира се, веднага води със себе си тревогата от трафиканти на наркотици основно. И това е голям бич за Америка, наистина. Само че тези добри намерения, те не могат да се случат очевидно на практика с тази огромна вълна, мигрантска вълна, която идва. И ако помните, в миналия ни разговор, аз ви казах, че той ще бъде принуден да влезе в някаква компромисна договорка с републиканците, защото наистина е необходимо някакъв ред да бъде сложен на тази граница, за да се спаси Америка от риска, от неконтролирано нахлуване. Пак казвам, не просто на хора, които, да речем, ще тежат на социалната система, но също така на престъпност, на всякакъв вид трафик. И ето, стигнахме до тази вече драматична ситуация, която напомня времето на Конфедерацията. И да напомним само, че Тексас е последният щат, който се присъединява към Съединените американски щати. Най-младият член на Съединените американски щати. Освен това, много богат. И много богат, и много специфичен като своя култура. Така че това е обективен проблем. Какво е специфичното, извинявайте? Защото широката публика не е... Ами, специфичното е, може би, точно тази южняшка култура, която се родее с съседната държава, с мексиканската култура. И по тази причина, може би, наплива
точно в този щат е най-голям. Не е толкова в Калифорния, не е толкова в Аризона, а именно в Тексаса. Това подклажда ли расистки настроения в самия щат? И дава ли сила на републиканците, за да разкажете за конфликта между федералните власти и щата? Това ще го кажа много накратко, защото ми се иска също така да говорим и за тримата убити американски войника вчера, защото да, това, добави още в менюто на президента Байден. Вижте, това то не е да го наречем, това не е расизъм от расизма на предишните години, които познаваме на предишните векове. В никакъв случай не се формулира по този начин, но това се формулира като стремеж да се запази стандарта на живот на американците, на тексасците на първо място, но вижте факта, че 25 други губернатора, разбира се републиканци, подкрепиха, означава, че има храна, има хранителна среда за подклаждане на тези страхове, че има едни пришълци отвън, които са от друга народност, различни от типичните американци. Това се проектира върху изолационизма на американци. Да. И ще видите, че тези, които са най-горещите привърженици, да ги нарека безусловните привърженици на Тръмп, това са точно средните щати, така наречените, съкръщението WASP беше на времето, т.е. да си бял, да си англосаксонец, да си евангелист и протестант, т.е. много по-класически религиозни групи от населението, които приемат Америка по съвсем различен начин, като по-чиста държава. И в този смисъл, да, това съдържа в себе си някакви, да ги нарека, кълнове на расистско отношение към другите нации. Този сблъсък на републиканските губернатори. Той вече е пренесен на политическо ниво сега. Нали разбирате, че едни щати, например Джорджия нагоре, щатите, те са доста далеч, за да бъдат пряко заплашени. Нищо, че им организира Абът, губернатора на Тексас, нали, им организира транспорт да разпрати имигрантите по разни други щати. Тук това е вече политическо действие. Как ще завърши тази криза в Тексас, за да тръгнем вижте, на другите? Бедата е, и пак тук, например, но трябва да говорим за ролята на Доналд Тръмп. Бедата е, че този опит, и вие също го споменахте, опита да се постигне съгласие по този толкова важен законопроект за помощта, който щеше фактически да осигури и по-добра защита на границата. Тоест, тук вече беше отворена възможността да се третира и мигрантския проблем, и граничния проблем. Това беше наистина, вие казахте, торпилирано. Да, точно така, торпилирано от Доналд Тръмп. И затова не бива да се учудваме и да смятаме за невъзможно или измислено поведението му на онзи 6 януари, когато той стимулираше своите привърженици да нахлуят в Капитолия. Ами по същия начин, по абсолютно идентичен начин, той сега стимулира верните си привърженици да не допуснат едно разбирателство, което то дори не е толкова за самия Байден. Да, ще му даде някакви точки, да речем. Но представете си напред в бъдещето, в средносрочно и по-далечно бъдеще, колко успокоение би внесло по тази критична граница. Да не говорим вече за помощта, за която стана дума. Украина, за три Израел държави. И Тайван. Точно така, за три държави. Така че, когато казвам, че Тръмп е разрушител, то това е характер, то това е вътрешно, той може би да го и мисли в съзнанието си, но инстинкта е да разчистиш нещо, да разбуташ нещо, за да можеш да грейнеш ти да се установиш. Това е големия проблем. Преди да отидем в Йордания и убитите трима войници, само да ми кажете, дали тази последната присъда на Тръмп за изнасилването буквално, изобщо тази серия от дела могат да окажат влияние върху изборите? Защото то е ясно, че ще бъде кандидата на републиканците. Да, очевидно. Натам върви всичко. Браво на Ники Хейли. Тя героично се бори като една Жана Дарк до последно, което е добре, за да се знае, че все пак има и други мнения в рамките на републиканската партия. Тя всъщност изпълнява ролята на показател за това, че и самата републиканска партия не е непременно единна зад и около Тръмп.
Так, да, натам сочат резултатите. Че той ще бъде кандидата. Така ще бъде. Той ще бъде очевидно номинирания кандидат на републиканците. Това не е обаче непременно мечтата на мнозинството американци. Нека да говорим сега за унази една пета част. Всички ги оценяват на около 20% независими, които ще решат изхода от изборите. Съдебната сага на Тръмп. Може ли да... Тя може да повлияе върху тях. Не върху същите тези, пак казвам, които застанаха зад него при атаката срещу Конгреса, срещу Капитолия, нито тези, които го последваха в това разрушително намерение да не се постигне споразумението в Сената и в Камерата на представителите по Мексико, по границата с Мексико. Какъв... Мнозина казах още при първия мандат, че в този изолационизъм на Тръмп, че той няма усещането за това, че американският президент е императора на света, че той има роля да защитава демокрацията по света. Ако Тръмп бъде избран отново за президент, как ще се отрази това на Близкия изток, тъй като говорим за Йордания, и най-вече на Украина и Европа? Да почнем пак от края. Когато се случи това много неприятно, тежко събитие с убийството на трима американски военнослужащи, отново Тръмп се изстъпи, за да каже, че ако той би бил президент, няма това да ги няма убие. Да се случи. Но да не забравяме, че във време на неговото президентстване беше убит Сюлеймани, който лидера, ако да припомним, лидера на иранското разузнаване. И истината е, че нищо не последва след това. Не се оталожиха напреженията. Напротив, те продължиха да се развиват. И истината е, че тази мрежа, която Сулеймани е създал на времето, тя действа и в момента. Какво да ви кажа? Байден наистина влиза в тая кампания с възможно най-тежки избори около себе си. Той няма добра опция на масата. Същото важи и за събитията от вчера, за отношение на Близкия изток. Той е потикван от крайните републиканци, начало, разбира се, пак с Тръмп, който подклажда това настроение, да удари Иран. Тоест, една опция би била той да поръча, да възложи удар върху Иран на самата територия на Иран. Но Иран отказа всякакво съпричастие в този терористичен акт. Тоест, това е някаква групировка, подкрепена от Иран, но Иран официално не се ангажира с това. Друга опция би била разрушаване на ирански съоръжения. Трета опция би била дипломацията. И в интерес на истината, Байден предпочита, той обича дипломацията. Той това е правил 50 години. Бедата е, че това трудно ще му бъде веднъж позволено, пак казвам, поради обстановката в Конгреса в момента и амбициите на Тръмп, но и това не би било вече толкова възможно. Аз само ще цитирам Бил Бърнс, който е сегашният шеф на ЦРУ и който работи десетилетия в и с Близкия изток. Пак да напомня, той беше човекът, с когото работихме много тясно, много близко за освобождаването на сестрите в нашите медицински сестри в Либия. Той казва, че за целия си много десетилетен опит не познава по-напрегнат, по-взривоопасен момент от сегашния в Близкия изток. Така че това, което се случи, е, че това, така както Байден се опитваше да избегне с дипломатически действия регионална война. Затова бяха тия сувалки. Затова Антони Блинкен отиваше час по час да убеждава Нетаняху да се овладеят цивилните щети. Но всичко това очевидно не доведе до никъде. Така че тази надежда, че ще може да се предотврати регионална война, не се състоя. Той кон препусна вече и препуска на собствен ход. Сега усилията са да се овладеят евентуални тежки щети или по-тежко развитие на регионалната война, но това също надали ще бъде възможно. Тъй, че трябва да реши във всички случаи Байден какъв отговор да се даде по повод убийството на тези трима военнослужащи. Само пак да напомня, че военнослужащите в Съединените щати, както ги наричат нашите мъже и жени в униформа, те са с специален статут. Те са поставени най-високо в йерархията на обществото. И
това е голяма щета, да допуснеш да бъдат жертвани военнослужащи на американската армия, и това Тръмп също го използва. Така че докато се стигне до същинската кампания, за съжаление Байдън има само лоши опции на масата. Той към момента не може да осигури помощта за Украина, трябва да намери някакъв видим, силен, решителен отговор на Иран, което, или по-скоро добре да речем на групировки, подкрепени от Иран, което е страшно рисково упражнение и няма добър изход. И разбира се, трябва да някак си да бъде овладяна ситуацията в Газа, където отново Нетаняху отказва да се вслуша в настоятелното искане и на американската администрация, и на останалите съюзници, така да кажа, и на Израел включително, за решението с две държави. Сега, какво прави Европа в това време? Европа се готви най-сетне. Тя разбира, че това е една реална вероятност, въпреки че мача не е свирен. За Тръмп. Мача не е свирен, нали? Все пак предстоят едни избори. И дотолкова, доколкото Байдън все пак е един добросъвестен политик, това трябва да му се признае, той може да се окаже по-добрия избор за някаква част, да кажем някакво мнозинство в Съединените щати. Така че аз не бих заложила от сега на бъдещ президент Тръмп. Просто трябва да изчакаме. Европа се подготвя. Европа се подготвя. Подготвя се на първо място в областта на отбраната, не отделно от Съединените щати. Това няма да се случи. Просто засилва своя отбранителен капацитет. Едно последно изречение, това, което се опасявахме, че Тръмп ще направи в първия си мандат, да извади Съединените щати от НАТО. Това изглежда все по-малко вероятно, защото има един много важен нюанс в неговата теза за НАТО. Той казва, ще оценя отново ролята на НАТО. Но няма подсказване за изваждане на Америка от НАТО. Така че вероятно ще бъде едно много трудно взаимоотношение, но, както се казва, ще продължи да се тегли каруцата заедно, съвместно от Европа и Америка.